Очакванията ми бяха, че ще се запозная с нови хора, ще науча как се правят гръцките ястия и че ще се впиша в самата кухня. Очакванията ми не бяха толкова големи, но когато дойдох тук, всичко се промени. Хората тук са много любезни и знаят как да забавляват хората. Ще ми липсват моментите тук в Гърция. За втора година съм тук в проекта и до сега не съм си прекарал по-добре. Научихме културата на гърците и научихме и тях на нашите. Очакванията ми не бяха от най-големите, но не бях прав. Тук хората са много позитивни и ме учат много. За трета година съм в проекта и тази година беше най-запомнящата се. Очакванията ми, тъй като са за втора година, са изключително добре настроени, тъй като миналата година всичко беше прекрасно и се надявах и се сбъдна, че тази година е по същия начин. Първа година съм в проекта Еразъм и всичко надмина моите очаквания. За първа година съм в проекта Еразъм и всичко надмина моите очаквания. Много по-добре от това, което очаквах. Запознах с нови хора, научих нови неща и ще се върна с много опит в България. Участвам в проекта Еразъм и много се радвам, защото имаме възможността да участваме в тези проекти. Научихме много неща за гръцката кухня и култура. Персоналът беше много добър и дружелюбен. Ще си тръгна с много добри спомени и умения за гръцката култура. Прибирам с интересни познания и обичаи за Гърция, както и за тяхната кухня и език. Надявам се да има други мероприятия като тези. Втора година участвам и беше изключително приятно. Запознах се с много нови готини хора и придобих много опит. За първа година, в която участвам в проекта Еразъм, искам да кажа, че съм много доволен. Всичко много ми хареса, персонала, работната кухня и ще се върна в България с много нови техники и опит. Ще остана с един много прекрасен спомен от това място. За първ път съм тук и много ми хареса. Първо, хората са съвсем спокойни, бързо се привързваш към тях. Има много красиви места. Най-голямо впечатление ми направи това, че дори ние по-трудно се разбираме с тях. Те са добронамерени и ни вкараха много бързо в нещата. И това е моя най-голяма спомен от тук. Когато дойдохме, хората ни посрещнаха много топло, стаите бяха страхотни, супер подредени и чисти. Хотела, в който трябваше да работим, беше супер, кухните бяха много чисти и хората бяха много дружелюбни с нас. Ще се тръгна с много добри спомени и преживявания от кухнята, както и от самия остров. Бях си прекарала много хубаво в кухнята, спрямо обстановката, работата не беше нещо много натоварващо, което да ни измори, а беше релаксиращо. Лято, слънце, Гърция, остров Родос, хотел Родос Палас, прекрасно очакване. Ставаме в 7, бързаме за работа, вълнение и много забавления. Очаквахме научаване на нови кулинарни умения, нови запознанства и хубави спомени. Едни страхотни, незабравими 14 дни.